с ein Gremium, das, има комисия, която отговаря за интересите на мигрантите в Neumünster. Ние помагаме на всички мигранти за всички техни проблеми, за всички техни въпроси, които те имат, и се опитваме да помагаме с каквото можем. Ако не знаете как функционира една система за обучение, например, имаме организирани събития и винаги правим нещо. Опитваме се да ги информираме. Иначе също така се опитваме и да организираме интелектуални събития, за да могат хората да работят заедно, да преживяват заедно, нищо, че са от различни нации, от различни култури и да могат да покажат какво има в техните култури. Те са индивидуални членове. Имаме много отделни членове. Не е задължително само с миграционен происход. Има и някои, които идват от Германия и се присъединяват към нас, но има и много имигранти и много организации, които се присъединяват към нас, социални организации като... AWO, например, и други. Има доста клубове, които са в Neumünster. Много от тях са представлявани от нас. Различни клубове, турска общност, пътуващи заедно и много други. Разбира се, има успехи, като например информация за образование за родители на други езици, което ще доведе до увеличаване на записването в КИТ-А, по-добра подкрепа за децата в училище и много конкретни постижения, които форумът постигна със събития. И тъй като форумът също има известна публичност, също в социалната комисия може да действа като съветник, но също така организира събития. И допринася за съвместното съществуване на хората тук в Neumünster и за намаляване на предразсъдъците. На първо място са, разбира се, мигрантите, но има и друга страна. Като също и германците искаме да привлечем, а също и политиците, за да могат и политиците да допринесат и да разберат какви проблеми имат хората в страна. И как те могат да бъдат разрешени. Разбира се, искаме да се опитаме и да развиваме Neumünster и да помагаме на хората. Хората, които живеят тук, искаме да ги подтикнем да участват в живота тук и да имат също участие в политиката.